Силистра е един древен град с дълга история, славно минало и достойно настояще. На един от най-красивите му южни хълмове се намира много добре запазената Меджиди Табия, последната крепост, построена на Балканите от Османската империя. Това се е наложило от необходимостта за допълнително укрепване на крайдунавските градове, когато след поредица от руско-турски войни за граница на Османската империя се утвърждава река Дунав. – 1768 година е. Русия иска да бъде покровител на християнските народи в Османската империя и да получи достъп до проливите Босфора и Дарданелите. Започва война. През 1773 година руските войски под командването на граф Петър Румянцев обсаждат Силистра и по-късно, на 20 км от града, разбиват турските войски. Неговият подчинен Суворов през май и июни атакува и превзема Тутраканската крепост. След 6 години война, Турция е победена. Договорът се сключва на скала в южната част на село Кючук Кайнарджа. В чест на битката е построена съществуващата и до днес голяма каменна чешма. В 1805 година Турция нарушава примирието, което не разрешава руските кораби да преминават през Босфора, и през 1806 година Русия обявява отново война. Тя протича с променлив превес на силите, а Силистра е превземана 2 пъти. През 1810 година, на 10 км от Силистра, до днешното село Татарица, руската армия под командването на генерал Багратион разбива 20 000 турска армия. 1812 година за главнокомандващ е назначен генерал Кутузов и войната завършва с успех за Русия. Сключва се Букурешткия мирен договор. По това време в Силистра Софроний Врачански събира 138 доброволци и създава българско опълчение в руската армия, което има своя униформа и само избира началниците си. Под командването на капитан Георги Мамарчев те участват във войната на Русия срещу Наполеон. В 1828 година Русия е принудена да води война срещу силната коалиция на Франция, Англия и Турция,
която в момента се мъчи да потуши голямата гръцка национална революция от 1821 до 1829 година. Руската армия под командването на генерал Дибич атакува няколко пъти неуспешно Силистренската крепост. На помощ им идват 300 български доброволци, предвождани от капитан Георги Мамарчев. Под прикритието на нощта те преминават река Дунав и дълбокия ров около крепостта, а с помощта на въжета и куки прехвърлят крепостната стена, превземат едно оръдие, обръщат го и стрелят срещу турския комендант. Изстрелът послужил като сигнал за атака на руските войски и до обяд на същия ден Силистренската крепост е превзета. Вече нищо не можело да спре руската армия. Тя преминава Балкана, превзема град Одрин и се насочва към Константинопол. Турция е принудена да иска мир, а генерал Дибич получава прозвището Задбалкански. Мирът е сключен в Одрин в 1829 година. По силата на подписания договор, Гърция получава независимост, Молдова и Влашко стават васали, а Русия получава правото да преминава през проливите. Докато Османската империя си изплати военните репарации от 150 милиона гроша, Силистра остава в руски ръце и от 1829 година до 1835 Силистра е единствения свободен български град. Комендант е капитан Георги Мамарчев. След поредната руско-турска война и оттеглянето на руските войски през 1837 година започва възстановяването на Силистренската крепост. При посещението на султан Махмуд II в Силистра, в свитата му е бил и роденият през 1800 година в град Макленбург, Прусия, официален военен съветник Хелмут Карл Бернхард Молтке. През същата година той заснема план на града и оставя следното описание за крепостта. Колкото самото разположение на града е неудобно в фортификационно отношение, толкова стратегическото му разположение е важно. Започва се модернизация на Османската империя. Усилено се работи и строи от отбранителната линия Силистра, Русе, Шумен и Варна. При строежа на крепостите и в фортификацията се наблюдава европейско влияние. Крепостта Меджиди Табия е строена в периода от 1841 до 1854, като идеята на Хелмут Молтке се реализира след качването на Абдул Меджид на престола. Въпреки че по това време в Османската империя ангарията е вече отменена, башибозуците докарват постоянно насилствено българи като свежа и безплатна работна ръка. Работниците са от 7 до 70 години. Копаят се основи на 4 метра дълбочина. В околните кариери в радиус над 20 км с волски каруци се носят вече дяланите камъни, а с кошобе се носи вар, земя и камъни. Строежът се ръководи от немски военен инженер и от Ибрахим Паша. Стената на крепостта е изградена от дялан камък на квадри, техника, която може да се види навсякъде в Северна България при строежа на военните укрепления и обществени сгради от това време. За формата на новите фортове е отговарял полковник Крах. В крепостта са вложени и идеите на френските генерали Карнот, Шасло Лебуа и на основоположниците на новопруската система за управление и защита инженер Дюрер, Спекло и Римплер. Укрепленията, които Молтке счита за неизбежно необходими за Силистра, са завършени до 1853 година. Силистра е вече добре защитен и въоръжен град. По височините, които заобикалят града от юг-югоизток, в полукръг е поставена първата линия от 7 форта с различна големина и гарнизон, някои с площ от 5 до 15 декара и от 1200 до 3000 човека. Главният форт е централно разположеният Меджиди Табия.
Разположеният в него гарнизон е бил под командването на Мусала Халуси паша. Султан Абдул Меджид отказва да признае на Русия император Николай I за единствен покровител на християнското население в границите на Османската империя, както е било досега, и Русия окупира Влашко и Молдава. Няколко месеца по-късно, на 4 октомври 1853, Турция обявява война, а английският и френския флот, без да са обявили война, преминават Босфора и навлизат в Черно море. Избухва Кримската война. По-късно, през март 1854 година, война на Русия обявяват Англия и Франция. Руската 120-хилядна армия е предвождана от генерал Лидерс. Атаките на крепостта започват на 15 май 1845 година. При една от тях на 28 май е ранен самият генерал Паткевич, а Муса паша е убит. Лев Толстой, като участник във войната, пише: главно внимание руското командване обърнало на южно издаденото предно укрепление на построение на Силистренската височина форт. Ако бъде превзет форт Абдул Меджид, Силистра би паднала веднага. Но тя не е превзета и се потвърждава твърдението, че е построена непревземаема крепост. Руската армия се оттегля и оставя 15 000 убити за 45-дневна обсада. По време на руско-турската война около Силистра не са се водили военни действия и града се предава малко преди подписването на Сан-Сефанския мирен договор, и то след лично писмо от султана. След руско-турската война от 1877-1878 всички турски крепости са разрушени. Остават само Одринската крепост и Меджиди Табия. И до днес крепостта е в добро състояние. Стените са с дебелина до 2,8 метра и височина до 8 метра и са опасени с бойници. Има и 3 ъглови бастина. Цялата крепост е вкопана в дълбок ров. Във вътрешността като затворена дъга са разположени сводести каменни казармени помещения. Втора, по-голяма дъга е опасана от 12 дългобойни оръдия. В двата края се намират барутните погреби. Това е плаца. Тук са се сбирали войниците, а офицерите са били надясно, горе, на площадката, като са се качвали по стъпалата. Това е тунела, с дължина около 2 км и води до центъра на Силистра, като служи за снабдяване на крепостта с провизии, муниции и жива сила. Това е западният погреб на крепостта, чието стени са укрепени с железни скоби и горещо олово. Стените тук са дебели по 3 метра, като в тях има изграден тунел, който обикаля около барутния погреб. Всичко това е направено с цел, ако падне бомба,
тъй като най-слабото място е вратата. Ударната вълна влиза в тунела и намалява своята разрушителна сила, а помещението, в което са се съхранявали над 50 бурета с барут, се запазва. Бойниците, които се намират на стената, са 252 и представляват два пресечени конуса, които защитават войника от външната стрелба. На всеки отвор е имало по двама войника. Докато единият зарежда, другият стреля. Следите, които виждате по стените, са от куршуми и гюлета. Тук на каменната стена се виждат скобите, които крепят вратите. Това е още едно доказателство, че всичко тук е строено масивно. Тук, както и в предния погреб, има построена защита от пряко попадение на бомби и ударна вълна, за да се предпазят барутните запаси. Съвършенна по проект и изпълнение, изцяло запазена, крепостта Меджиди Табия е обект на проучване и на голям и непрекъснат интерес от страна на гражданите и гостите на град Силистра.